Добър вечер в неделя на 23 юни с новините на канал 3. Ето какво се случи днес накратко. Отново черен ден по пътищата в страната. 14 часа. Удрят се регистрация. След удара загива една жена, а други петима са ранени. Пострадалите са настанени. След жегите, предупреждения за опасно време през предстоящата седмица. Ръст на броя на непълнолетните търсещи сезонна работа. Пореден черен ден по пътищата на страната. Жена загина, други петима пострадаха при тежка катастрофа на международния път към граничен пункт Лесово. При друг инцидент моторист загина на място след челен удар с автомобил на магистрала Хемус. Катастрофата край граничния пункт Лесово е станала малко след 14 часа. Удрят се микробус и товарен камион. И двете превозни средства са с румънска регистрация. След удара загива една жена, а други петима са ранени. Пострадалите са настанени в Ямболската болница. Според първоначалната информация, всички пътници в микробуса са се връщали от почивка на българското Черноморие. В продължение на часове пътни участък остана затворен, а движението се пренасочваше през Ямбол и Елхово. Минути след полунощ при друг пътен инцидент загина 26-годишен моторист на магистрала Хемус. Той се е движил с несъобразена скорост, загубил е контрол и се е блъснал в автомобил в района на Аксаково. По случая е образувано досъдебно производство. Жертва имаше и на магистрала Струма край Сандански. Там загина пешеходец, чиято самоличност за сега не е установена. Мъжът е бил прегазан от автомобил и е загинал на място. Движението по автомагистралата беше ограничено за час. Междувременно стана ясно, че трима остават в болница след вчерашната тежка катастрофа между бус и кола в Ловешко. Бусът, който превозва група младежи, се удари в автомобил заради отнето преди. Катастрофата стана между ловешките села Българене и Малиново. Фолклорна формация се е връщала от участие в Априлци. Вследствие на удара микробусът се преобърна в канавката. В него са пътували 12 души. Те бяха откарани за преглед в болницата в Ловеч. Част от тях са освободени за домашно лечение. Състоянието на трима обаче е изисквало хоспитализация. Двама са настанени в болницата в Ловеч, а късно с нощи жена е транспортирана в неврохирургията в Плевен в безсъзнание и с фрактура. Има увреждане на лицевите кости. Животът и на тримата ранени е вън от опасност. Опит за отвличане в столицата завърши с арест. Задържан е 41-годишен мъж, който окачил в колата си 15-годишно момче и опитал да избяга с него. В полицията получили сигнал, че мъжът отвел детето против волята му и след бързи оперативно-издирвателни действия арестували извършителя. Мъжът е задържан за 72 часа, повдигнато му е обвинение за опит за отвличане. Пожар в района на Сточна гара вдигна столичната пожарна на крак. Гъстият черен дим стресна живеещите в района хора, а те са сигнализирали полицията. Пристигналите на място три пожарни коли установили, че са запалени гуми на трактори. Палежа е станал в района на влаковата линия, около която има и много офиси на частни фирми. За щастие не са нанесени материални щети. След горещия уикенд предупреждения за нови валежи и грамотевични бури. Жълт код е в сила за 19 области на страната. Студения фронт се очаква още тази вечер и през нощта. Вижте къде новата седмица ще дойде с по-ниски температури, порои и градушки. Най-мощни грамотевични бури се очакват в Западна България, в планинските райони и крайния северозапад. Температурите ще паднат между 5 и 10 градуса. Заради обилните дъждове има опасност от поройни наводнения. Ниво тревога в следващите 48 часа е в сила за река Тунджа около язовир Копринка. Под наблюдение са още реките Тимок, горното течение на Огоста и старопланинските притоци на Искър в северозападна България. В централна България река Вит около Тетевен, долното течение на Осъм, реките Янтра и Русица. На югозапад под риск са реките Исток и Градевска. Очаква се валежите да продължат до сряда, след което в цялата страна времето ще бъде слънчево. Иначе в очакване на нови пациенти вследствие на големите жеги, най-голямата спешна болница у нас посреща лятото с нова зала към отделението по инвазивна кардиология. С доставната апаратура в Пирогов ще се извършват операции в спешни ситуации.
Средно на ден отделението приема поне по един човек с инфаркт. Месечно случаите са над 30. В летните горещини обаче броят им нараства значително. Типичното време за инфаркт е в диапазона между 5 и 8 часа сутринта, казват лекарите. Причината е, че тогава се отделят най-много стресови хормони. Но в горещите летни месеци опасността дебне през целия ден. Специално сърдечно-съдовите заболявания, като че ли екстремния студ е по-опасен, но въпреки всичко това зависи от ситуацията, от излагането на съответната вредност. Какви са симптомите на топлинен или слънчев удар? Общо на разположение главоболие до безсъзнателно състояние. Дехидратацията може да бъде особено коварна, както за най-малките, така и за възрастните. За специалистите обаче е мит, че ледената вода ни отолява най-много. Определено е заблуда, особено с пациентите с сърдечно-съдови заболявания, които не трябва да имат нищо внезапно и рязко в поведението си. Така че ледено-студената вода също не е добра идея. В условията на екстремни температури хората прибягват до различни рецепти за разхлаждане. Рецептите за разхлаждане е повече в планината. Бира. Сладолед? Не, в никакъв случай. Бира. Точно, обаче не бира, а вода. Сладолед пречи на стомаха, като е много топло. Със студена вода до лактите, ръцете успокоява всичко. Климатик или вентилатор? Ами вентилатор по-добре за мен. Не да седиш далече от климатика или просто там, където духът и да си в обратната посока. Студ или жега? По-добре хладно да е. А лекарите съветват. Носете светли дрехи, не стойте дълго в стаи с климатик и не пийте прегрява в колата вода от бутилка. В нея протичат химически процеси, които могат да доведат до проблеми с забременяване при жените, а при мъжете до оплешивяване. Ръст при учениците, които искат да работят през ваканцията. Тенденцията се наблюдава от няколко години насам, а най-често непълнолетните намират заетост по курортите, в туризма и търговията. С наближаването на последния училищен звънец, молбите за наемане на непълнолетни в инспекцията по труда във Варна стават все повече. Последните 3 години има сериозен ръст, като ДИТ Варна на годишна база предоставя 1000 и над 1000 такива разрешения на бизнес от Варненска област за наемане на непълнолетни. Миналата година прехвърлихме цифрата 1000, стигнахме 1184. Тенденцията и тази година е да стигнем подобни параметри. Разписаните до момента разрешителни надхвърлят 520. Голяма част от тях за лица под 18, които ще работят за първо лято. То не е за парите, ми по-скоро за опита, който получим. Притеснявам се малко. Дали ще се справя, дали ще ме харесат работодателите. Други вече са натрупали самочувствие, защото работят от 16 годишни. Сервитьорка, обаче тая година ще съм рецепционистка. Това е някакво развитие все пак. Да. Доволна съм, защото искам да помогна един вид на нашите. Те не има проблем да ми дават пари, но аз искам да съм самостоятелен. За още 2 момчета ми се засяли домати, 4000 корена и това ще ми е работата това лято. Най-много непълнолетни намират сезонна заетост по курортите, в хотели, заведения и магазини. Защото знам немски, доста си упражнявах езика и заради това всъщност отидах да го тренирам. Трудно е наистина, особено миналата година, много трудно ми беше, обаче накрая си имах пари и си можех да си купя всичко, което си искам. Вече оценявам, защото знам как е. Има глад за кадри, ние се стараем да облегчим бизнеса и 7-дневен е срока да се произнесем, ние се произнасяме в рамките на 3 дни и да те ги вземат да ги назначават на работа. Непълнолетните нямат право да работят нощем при екстремно високи или ниски температури. Работният им ден е 7 часа, полагат им се и повече почивки. Но това бизнеса вече добре го знае. И нарушенията в последните години драстично намаляват. А сега към една щастлива история, тази на Владислава Енкова, която успява да сбъдне мечтата си да открие български ресторант в сърцето на Будапеща. За предизвикателството да правиш бизнес в чужда държава и пътя на най-големите желания към реалността, разказват Кристиян Гаров и Тони Петров. Вече 14 години Владислава живее в Будапеща. Собственик е на единствения български ресторант в Унгария. Започна от един малък мой майтап.
всъщност, тръгвайки към детска площадка, харесах една сграда и реших, че това ще бъде моята сграда за моя ресторант мечтан. Семейството ѝ се занимава с туризъм, а познанията ѝ в ресторантьорството я мотивират да сбъдне мечтата си и да пренесе традиционните български ястия в сърцето на унгарската столица. И резултатът не закъснява. Последните 5 години, би казала, може би 5 години и половина, сме отворени и нещата се получават и за момента доста добре. Въпреки че напуска България преди повече от десетилетие, любовта и към родината не изчезва. Затова със семейството си всяка година се връщат у нас. Поне 2 пъти или 3 пъти в годината. Имам син на 7 години, който това е така моя идея, голяма и мечта, той да познава България толкова добре, колкото и Унгария. Владислава е част от общността ни в Унгария. Близо 6500 са сънародниците ни, като по-голяма част от тях живеят в столицата Будапеща. Повече от век градят една малка България, далеч от родината си, и пазят българския дух, традиции, култура и език. Новините от страната и света продължават. Ето какво още се случи в неделя. Избори за кмет в Истанбул. Живей активно за 14-та поредна година в София. Втори опит за Истанбул да избере кмет на мегаполиса. 10 милиона и половина граждани имаха право на глас, а изборният ден приключи преди броени минути. Вотът за най-големия турски град е решаващ. От резултата зависи дали партията на президента Ердоган ще повтори загубата си от първия тур. Местните избори в Турция на 31 март показаха, че управляващата партия на президента Реджеп Ердоган остава най-популярната в страната. Тя обаче претърпя поражение в Истанбул и Анкара. Успехът на главния опозиционен кандидат Екрем Имамоглу беше кратък в Истанбул, след като избирателната комисия уважи претенциите на партията на справедливостта, че има нарушения и насрочи повторно гласуване за 23 юни. Мисля, че тези втори избори ще решат повечето от проблемите ни – социалната, политическата и етническата област. Ние участваме в тези избори с надежда, че няма да има нередности и всичко ще протече нормално. Надяваме се, че тези избори ще се проведат в рамките на законите. До урните имат право да отидат над 10 милиона души, които избират между кандидата на управляващата партия Бинали Йылдырым и претендента на опозицията Екрем Имамоглу. 11 са загиналите при авиокатастрофата край Хавайските острови. Това са окончателните данни след трагедията. Двумоторен самолет King Air се разби до летището на един от най-населените острови на Хавайите – Оаху. Машината избухна в пламъци. В началото се съобщаваше за 9 загинали, но по-късно след спасителната операция стана ясно, че на борда са били общо 12 души, сред които и хората от екипажа. Самолетът е превозвал туристи за скокове с парашути. Все още се изясняват причините за трагедията. Броят на загиналите при срутването на сграда в камбоджански курорт се увеличи до 17 души. Броят на ранените вече е 24. Над 1000 спасители, сред които и войници, в продължение на едно денонощие се опитваха да открият оцелели под отломките. Все още не е ясно колко хора са били в сградата по време на срутването, както и каква е причината сградата да рухне. 4 души са задържани във връзка с инцидента, сред тях е и собственика. Зад решетките са още ръководителят на строителната фирма, изпълнителят и собственикът на земята, върху която се строи. Премиерът на Камбоджа Хун Сен каза, че вероятно става въпрос за небрежност. Той обяви, че държавата отпуска обезщетение в размер на 10 000 долара за семействата на жертвите. Припомням, че 7-етажна сграда все още в процес на строеж се срути вчера в ранните часове на деня в крайбрежния град Сиануквил. Загиналите и ранените са работници. Те са използвали сградата като място за преспиване. Съоръжението е било почти завършено. Това е най-смъртоносният подобен инцидент в страната през последните години. Камбоджа е една от най-бедните страни в Югоизточна Азия. Има лоши закони за безопасност и защита на труда. Инцидентите са често срещани в строителните обекти.
Обратно към новините от нашата страна с нещо по-ведро. Трескава подготовка в очакване на Еньов ден, празника на билките. Млади момичета от разложкото село Баня откъснаха билки и преминаха под сплетен венец от черница за здраве. Според народните вярвания, набраните билки рано сутринта преди изгрев слънце на Еньов ден имат най-голяма лечебна сила. Рано по изгрев слънце, когато слънцето трепти, тогава да се излизат да се берат билките, тогава има поверие, че билките са най-лековити. Тогава, като погледнеш слънцето и се обърнеш през рамо, видиш колко е голяма сянката ти, това показва колко ще си здрав през годината. В тая нощ, срещу Еньов ден, момите берат билки и слагат да спът под възглавницата билките и сънуват своите любими, сънуват хората, с които ще се срещнат, с които ще се свържат. Много от поверията и обичаите на днешния ден са свързани с пътя на небесното светило и култа към него. Вярва се, че сутринта на празника, който види изгряващото слънце, ще бъде здрав през годината. Хората се изкачват по високите хълмове и гледат слънчевите си сянки и по тях гадаят за своето здраве. Еньов ден, известен още като среди лето, денят на слънцето, защото съвпада с лятното слънцестоене. Еньовските билки и венци се окачват на различни места в дома и през годината се използват за лек. Докато билките, които се берат на Гергьов ден, се използват за лекуване на добитъка, то еньовденските билки са за хората. С тях се лекуват бездетни жени, прогонват се зли духове, правят се магии за любов и омраза. Изобилие от етерично-маслени растения и лечебни билки и на ежегодния фестивал на лавандулата в Карлово. Тази годишното издание се радва на огромен интерес от туристи и производители. Карлово чества фестивала на лавандулата. Рано сутринта в красивите лавандулови полета край града, жени облечени в автентични носии и със сърпове в ръка възпроизведоха ритуала жътва. След това в двора на къщата на билките бе представен обичая Еньова буля. Много от билките, тъй като това сме район с етерично-маслени култури, много от билките с тях са свързани много от българските обичаи. Един такъв е Еньова буля. През венеца се минава за здраве и за благоденствие в дома. Празникът на лавандулата има дълбоки корени в Карлово, свързани с вярванията в чудодейната лековита и любовна сила на билките, животворната сила на водата и обредите към култа на слънцето. Затова всяка година феята на лавандулата отправя послание. Ще отправя посланието това да са здрави, да са обичани, да имат само хармония около себе си, любов и прекрасни моменти. По време на празника в една от най-красивите възрожденски къщи на комплекса Старино Карлово – Бухалохан, жителите и гостите наблюдаваха танца на самодивите и лавандулово варене. От 80 кг лавандула се добива 1 кг лавандулово масло. Още в миналото лавандулата се използвала в домовете. Всеки един карловски дом в старите шкафове ухая на лавандула, използва за прогонване на молци, за предпазване от насекоми, по-късно вече в козметични продукти. Шествие от фолклорни състави пренася празника до центъра на града, където се изпълняват танци и надигравания. Живей здравословно в центъра на столицата. Най-голямата спортна инициатива за активен начин на живот и здравословно хранене стартира за 14-ти път. За първа година обаче събитието е с нова локация в Борисовата градина. И тази година посланник на кампанията за здравословен начин на живот е олимпийската шампионка Тереза Маринова, която организира лекоатлетически състезания за най-малките посетители. Важното е да бъдем активни, наистина, но активният начин на живот, разбира се, така върви ръка за ръка с едно хубаво балансирано хранене. Аз като човек, който се занимава с деца, смело мога да кажа, че в последните години родителите започнаха да обръщат много повече внимание на децата си. Републиканските шампионки от женски отбор на волейболен клуб Марица също са част от посланиците в 14-тото издание на спортното събитие. Спортистките отправиха призив за активен живот още от детска възраст. Ами спорта от ранна възраст при децата изгражда силни характери, учи децата на дисциплина и на отговорности. Активностите, на които ще могат да се насладят ентусиастите днес, са наистина много. Футбол, каране на ролери, скейт, волейбол и баскетбол. Уху!
живот дойдоха в Борисовата градина с домашните си любимци, за чието забавление организаторите също се бяха погрижили. За семействата с деца имаше здравословен обеден пикник. Студенти от Националната спортна академия също бяха част от събитието. Всичко ям, ям плодове, зеленчуци, най-вече готвено. Музика и танци също съпътстваха спортния ден. От старта на кампанията през 2006 година, посланието за ползите от повече движение и по-добро хранене е достигнало до над 350 000 българи. 6 медала за България от Европейските игри в Минск. Кои спортисти развяха родния флаг в столицата на Беларус, ще разберете след минути от Кирил Улев. Хубава вечер!